Добро утро! Във Варна най-накрая изгря слънце. Днес, докато се оправям за работа, ще ви разкажа малко повече за моите пътешествия и как ги организирам. Така че да започваме. Като бивш притежател на китайско гражданство, реално пътувам едва от последните 5 години. Преди това основно се прибирахме в Китай или сме посещавали страните, през които сме имали прекачване по време на полетите ни до там. Не знам колко от вас знаят, но българският паспорт е на 5-то място в света по сила и имаме безвизов достъп до 119 държави в света. За разлика от него, китайският паспорт в момента е на 49-та позиция и безвизовия достъп е едва до 42 държави. Само човек, на който никога не му се е налагало да ходи да си издава виза, няма да оцени тази привилегия. Свободата да отидеш уикенда до Италия за пица или да си вземеш чантата и да се качиш на полета до другия край на света, без да се замисляш дали ти трябват документи за да влезеш в тази страна, е уникално чувство. Като главният организатор на повечето ни пътувания, има няколко въпроса, на които когато мога да дам отговор, то следващото ни пътешествие е готово. Първият въпрос е къде? Като 20 годишни младежи, които сами си заработват парите, 90% от пътуванията ни са били до дестинации, до които е имало евтини самолетни билети, което автоматично отговаря и на въпросът кога. Продължителността на нашия престой зависи изцяло от цените на полетите. Ние сме от хората, които първо купуват самолетния билет и после мислят какво ще правят. Ако вие сте от хората, които винаги чакат за идеалния момент или искат да посетят дадено място в точния сезон, то моята организация най-вероятно няма да ви хареса, защото моето мнение е, че когато се отвори възможност за пътешествие, независимо, че може да не е идеалния сезон, то тази възможност трябва да се грабне. Давам няколко примера. Миналата година Wizz Air бяха пуснали директни полети от Варна до Абу Даби. И точно тогава имах много точки в картата си и на практика полетите ни на отиване и на връщане бяха безплатни. Ако ви интересува как да летите безплатно с Wizz Air, пишете ми в коментарите, мога да заснема отделен клип. Стойността на билета в посока беше около 120 лева, като смятам, че цената е добра, имайки в предвид, че полетът е около 4 часа и половина. Тогава препоръчвах на колегите ми да отидат. Някои от тях казваха, че ще отидат на есен, а други имаха притеснения заради военните конфликти в региона. Когато закупувах билетите, нито за момент не съм се замисляла, че може да се случи това, което се случва в момента. Освен настоящите конфликти, Wizz Air спряха директните си полети до Абу Даби в началото на септември миналата година, така че който отишъл. Друга дестинация, на която съм била, е Чехия, Прага. Зимата на 23-та година я посетихме, като температурите тогава бяха около минус 10 градуса през деня, но това не попречи на града да ме плени и си бях казала, че отново ще го посетя, когато температурите са малко по-високи. Познайте дали на следващата есен не спряха тази дестинация. Същото се случи след посещението ни в Кипър. Буквално се прибрахме с последния полет от Кипър до Варна през зимата на 24-та и едва сега през пролетта на 2026 възстановяват линията. Така че за тези, които се чуят дали да отидат някъде, отидете. Света няма да ви чака да се наканите, плюс това той непрестанно се променя, така че винаги може да отидете втори, трети, четвърти път и всеки път той да е различен. Следващ въпрос. Какво ще правим? В началото пътувахме основно за да видим нещо различно и да се запознаем с чуждата култура. Лично аз и до ден днешен не съм фен на галерии и на музеи, но пък от друга страна обожавам да обикалям по старинни градове и да опитвам местната кухня. Обичам, когато посещаваме нови места, да се записваме за някакъв вид активност. Дали ще е нещо по-екстремно или спокоен следобед, в който местните ще ни показват техни традиции. Честно казано няма значение. Важното за мен е да запомня посещението ми на това място с дейност специфична за тази дестинация. Не звучи ли много по-добре, когато кажа бях на концерт в Лондон, карах борд в пустинята и научих се да правя автентична паста по-италиански. Един от най-важните въпроси, който често бива пренебрегнат е и с кого ще ходим. Правилният или грешният човек може напълно да промени живота
преживяването ни по време на дадено пътуване. Най-добрите ни приятели не винаги са правилните хора, с които трябва да се пътува. Понякога може да се окаже, че някой напълно непознат е по-подходяща компания. Когато си на 20, може би не звучи готино да пътуваш с родителите си, но в някои случаи ще останете изненадани, така че не ги изключвайте от списъка с възможности. И разбира се, винаги остава опцията за solo traveling. Има дестинации, на които наистина не трябва човек сам да пътува, но повечето места са безопасни за самостоятелно пътуване. Да, светът не е пълен само с цветя и рози, но ако си здраво стъпил на земята, той не е и толкова страшен и опасен, колкото си мислите. И най-важният въпрос – колко? Финансовите ни възможности са най-определящото нещо, когато решим да пътуваме. Чарът, когато си на 20, е, че можеш да си позволиш да спиш по летища и по хостели или да си купиш самолетен билет с няколко прекачвания, защото най-вероятно ще излезе 2 или 3 пъти по-евтино от директен полет. Има и дестинации, на които може да си позволим да се глезим повече, но като цяло е важно да взимаме разумни финансови решения и да пътуваме спрямо възможностите си. За мен мястото за настаняване никога не е било приоритет, защото 80% от времето си няма да го прекарвам там. Друго, което обичам да правя, е да пътувам с градския транспорт. Имало е дестинации, на които такситата излизат почти колкото градския транспорт, но просто използвайки обществения транспорт, мога да усетя ежедневието на хората, които живеят на това място. И много често си правя оценка за качеството на живот, от това как е устроен обществения транспорт, а не колко им блестящ център. Българинът често подхожда с предразсъдъци към непознатото. И аз самата не съм изключение от това. С времето обаче живота ми показа, че не трябва да си изграждам мнение преди наистина да съм познала дадено място, култура и хората зад нея. Това не винаги е възможно, но нека преди да съдим някого или да го поставяме под общ знаменател и стереотип, първо да се опитаме да разберем начина му на живот и менталитет. Стереотипите понякога се оказват верни, а друг път напълно грешни. Но смятам, че най-важното е сами да стигнем до своята истина, а не просто да повтаряме чуждото мнение, което сме чули някога някъде. В бъдеще ще се опитвам да споделям с вас моята гледна точка за света, хората и различните култури, като се надявам поне малко да ви вдъхновя да гледате на непознатото с повече любопитство и позитивизъм.